Е така, ето и реванш срещу Страфер. Миналия матч той ме победи, беше с Реал Мадрид, аз с... не знам с кой бях, с Арсенал. С 12 ми победи, много пропуски от моя страна. Сега ще играем Байер Мюнхен срещу Челси. Повторение на финал от Чемпионската лига през миналия сезон. Не знам защо Байер Мюнхен. Няма никакъв смисъл. Не знам. И за малко да ми вкара, което не е добре. Миналия мач аз започнах силно, сега той започва силно. Миналия мач той ме би, сега... Не. Нали. Така, Робен. Прекрасен пас. И ето 1-0. Марио Гомес в... сега ще видим в коя минута. Центриране от Бачтубер. Иванович не успя да предотврати този удар. Че бе излязъл и просто Гомес на празна врата. Нямаше смисъл да... какъв смисъл е? Нямаше шанс да не вкара. Сега в ответната атака Торес също вкарва. Два бързо разменени гола, дори не видя в коя минута. Хайде де. Миналия матч той каза, че не е гледал повторенията. Може нещо да се е бъгнал. Та до 7-та минута 2 гола. Доста добре. Рафиня сега към Бачтубер. Може да центрира Бачтубер. Предпочита поде към Робен, което бе грешка. Дидие Дрогба. Тук грешен пас на Дрогба. Грешен пас и на Робен. Отново грешен пас. И отново грешно отиграване. Доста грешки. 2 гола. Доста добре започва този матч. Доста, всичко доста. Швайнштайгер. Штайгер, де. Аз пъвя. Прекрасен пас към Рибари. Опасно центриране и ето автогол. Както казах миналия матч, тези центрирания са много опасни. Препоръчвам ви да ги използвате. Виждате, автогол може да се вкарат. Също така и гол доста често се вкарва като цяло. И сега, ако бях тръгнал по-рано с Гомес, можеше и да достигна тази топка. Дрогба. Добра меса на Боатенг първоначално, след това Дрогба отново си върна топката, но Боатенг с доста добри 2 намеси предотврати опасна ситуация за Челси. Гомес удар и спася на Петър Чех. И греда. Тези греди просто са ужасни. Никакъв късмет нямам пред гола. Миналия матч, ако помните, просто 2 греди, пропусната дуспа и 1 гол само. Но този матч, според мен, играта ми е по-добра. Не знам защо дадах на Рибери тази топка. Да, той пропуска, разбира се, но може само и с Гомес да се продължи. Така. За малко да хвана. Не са препоръчителни тези къси подавания при вкарване на топката в игра. Така, сега Робен ще получи топката, да. Трябва да пазим Дрогба. Добре, че не се умя Торес да му подаде добре. Сега
Добра ситуация, удар и аут. Не знам защо така малко избързано говоря, но просто аз съм като Ванга и знам какво ще се случи. Фернандо Торес. И отново добра намеса в защита. Робен напредва. Подава към Швайнщайгер. Остро центриране и този път Давид Луис го спря. Дрогба. Ботен го изпусна. Може и сам да продължи Дрогба. Трудно ще да го спра. Но така се реши. Охо, не! Много технично просто опитах да отиграя тази ситуация. Можеше да я вкарам. Просто можеше да бия в далечния ъгъл и това си беше чист гол. Но аз реших да се правя тук на Роналдиньо, и така. Не е добре. Ето, че той от цяла града вкара и гол. Това е разликата. Може да се цели той гради, мога и аз. Той вкарал гол. 2 на 2. Можеше 3 на 2 да сме, но даже 3 на 1 щеше да сме. Защото малко трудно точно след моят гол да вкара. Макар че го направя след първия ми, но това е друг въпрос. Рибери. Тут много малък удар, ъгъл. Се опита, но не бе далеч. И тук не разбрах какво стана, но важното е, че това е края на първото по време. 2 на 2, много отворено първо по време. Много опасности пред двете врати, да видим някой може ли да сменим. Шакири. Бързина. Колко си е бързината на тея 83. Няма. Няма да правя смени. Рибери сега. Пасна атака още в първите секунди на второто по време, но Иванович я спира с доста класно отиграване. Просто масата на Иванович е много по-голяма от тази на Рибери. Спуснете Дрогба за момент, но лам. Да, спокойствие на вратаря. Нойер. Мартинес, 40 милионната покупка на Байерн. И това е нарушение точно на границата на наказателното поле. Робен! Чех спасява. Задайте и въпроси в клипа за въпроси и отговори, за да се съберат повече и да направя нов. Чакам поне 7-8 въпроса да има и тогава правя. Знам, че аз не очаквам по 70-80 въпроса. Но 7-8 така. Няма значение за геймплей, за мен. Робен сега. Прекрасен пас тук! Давид Луис е в доста добра форма. Дидие Дрогба. Подаване към Торес. И двете защити не са за подценяване в този матч. Робен получава топката. Прекрасен пас към Мюлер. Какво стана просто? Много
голямо разбъркване в защита на Челси, но до гол така и не се стигна. На празна врата можеше Гомес да вкара, не успя. След рикошета имаше греда. И просто този матч като миналя. Да. Нямам никакъв късмет. И не мога да вкарам просто. Греди, глупости. Дори в този матч вкарах отново един гол. Единия беше авто, което само по себе си показва, че не мога да вкарам гол. Тук нещо ужасно много лагна и не разбрах какво се случи и той ме вкарва гол. Ето, фифта е срещу мен. Това просто не е истина. Аз въобще не разбрах за какво става въпрос. Не. И сега пак някакъв бък тук не може да спре гола на повторенията. Добре, този гол няма да го... просто няма да го зачитаме, няма. Щях да го спра. Просто как заби, падна ми на 2 фрейма. За секунда, но тази секунда не е малко. И така резултат става 3-2, но много честно. Фифата е срещу мен. Това просто... щях да кажа нещо, но няма да обиждам хората. Нали, няма да се усетите за какво става въпрос, но... така. Гомес ще достигне топката, прави го, но Тери го изблъска 3 метра в страни. Гомес просто не знаеш къде се намира, се е на мест срещу Компани или срещу Шоукрос. Същата работа, но за разлика от Меси, Гомес е така около 2 метра над него, но няма. Тук не може да се пребори с Меси. С Тери. Мюлер. Ето. Те път тия му... неговите ги блъскат моите на 3 метра в тъча. Това е едит. Това просто е едит. Той затова ме бие. Затова ме бие. Не, че нямам късмет. Ето. Да! Айде бе, вкарай бе! Ах ти топката, човек! Една топка не мога да вкара. Ей! Сега тук изключвам в тъй. Добре, че остават 3 минути. Няма псувам, защото не е хубаво. Как ще не е хубаво? Имаше даже един вид, че българите са единствения народ, който може да псува от радост и един отдолу. Баси майката, той е прав. Тук не вкара 4-ти гол, айде! Не, аз просто се отказах след тази последната ситуация. Това просто... не. Такива пропуски не стават. Стават толкова много в един матч. Сега пропусна и си реавент. Добре. Не щях да ги отрежа. Мюлер 4-3 и отново ще ме бие някакво тъпо. Просто не заслужаваше да ме бие. Добре, аз съм сигурен, че никой от вас не мисли, че заслужава. Как може да мисли, че заслужава да ме бие? Просто го не изигра. Просто го смагах, както и в миналия матч.